Здравейте, всички, аз съм Готкич 47 от Върхът Стивид. Днес набързо ще ви обясня как да си активирате кодове в Steam. Ако случайно си спечели някакъв код от стрима ми или от някакъв друг сайт, може да го активирате по супер лесен начин. Влизате в Steam, нали, това е цялото ви меню. Независимо дали сте влезнали в Library, Community, Profile или така нататък. Ето има едно малко копче Add Game. Не знам на български как се казва, аз ползвам Steam, аз на английски. Натискате го, имате Add Non Steam Game, Activate Product on Steam или Browse the Steam Store for Games. Добре, нека приемем, че имате код. Цъкте това копче. За да регистрирате продукта Steam, трябва да направите ерикоси. Добре, искаме Next. Съгласни сме, нали, там с някакви схеми. Може да го прочете, ако искате. Малко текст. Agree. Ето тук слагате кода. Аз в момента ще активирам един код, който спечелих днес. От Facebook. Упс, трябва да го направим така. Така ще цензурам последните цифри за всеки случай. Не знам дали има смисъл, но ще го направя. Искаме Next. Изчакваме малко и ето, готово, активирахме Anomaly Warzone Earth Retail. Една игра, която спечелих днес от Facebook. Така, сега ако дам Next, играта ще се инсталира. И работа инстал. Ако дам не, играта ще се инсталира. Тук, ако дам Cancel всъщност, играта не се инсталира, но мога да дам Next. Тук дали искам да получа шорткът в старт менюто, дали искам шорткът на десктопа, но предпочитам да ги пускам през Steam. Давам Next, Preparing Anomaly. И даваме финиш. Това е играта инсталирана. Така е, в момента се инсталира, добавена ето къде е, в момента се сваля. И това е. Ако искате да печелите кодове, аз честно поствам в Facebook групата ни разни раздавания на кодове в Steam. Линкът ще е под видеото. Така, добре, че гледахте и бай-бай.